Тук в ъгъла са събрали само слабички. Те е най-слабите, ги държиме по-отстрани. Пресечка. Да, тук гърми процес. Работи камера. Да. Thank you.
мене за снимки на бицепса прочу, инфлуенсър ставам, истински барук. Време е за снимки на бицепса прочу, инфлуенсър. Тата марка пристигам в гръм и звук, за какво съм душил, ако никой не е чул. Време е за снимки на бицепса прочу, инфлуенсър ставам, истински барук. Oh, yeah.